Приказка за Лили и вълшебното листо. Имало едно време едно малко момиченце на име Лили. Тя живеела в малък град, но много обичала да ходи при баба си на село. Там имало гора, река и голяма градина пълна с цветя. Един ден, докато Лили поливала цветята, едно зелено листо се откъснало от дървото и паднало в ръцете й. „Здравей, Лили!“ прошепнало листото. „О, как така говориш?“ чудила се тя. „Аз съм вълшебно листо. Природата ми е дала сили да говоря с тези, които я обичат.“ Лили се усмихнала. „Аз обичам цветята, птичките и дърветата. Искам да науча как да се грижа още по-добре за тях.“ Листото затрептяло весело. „То ме така, ще ти покажа 3 тайни на природните приятели“, казало листото. „Първата тайна е да поливаш растенията с любов. Те пият не само вода, а и добрина. Втората тайна е да не късаш цветята, за да ги имаш, а засади свои и ги гледай как растат. И третата тайна е да пазим земята чиста, защото тя е домът на всичко живо.“ Лили внимателно запомнила всичко. Когато се прибрала в града, направила малка градинка на балкона с босилек, мента и маргаритки. Всеки ден говорила на растенията си и им пеела песнички. След време всички в блока на Лили забелязали колко красиво цъфти балконът им. Тя научила и своите приятели да се грижат за природата. От тогава, винаги когато духнел вятърът, тя чувала шепота на вълшебното листо. „Благодаря ти, Лили! Ти си наистина приятелка на природата.“